Скандалът покрай хорородния звуд се продължава. Повод за пореден спор се оказа, че читалището са патентовали името смесен хорородния звуд се Шумен. По думите на диригента Христо Атанасов, това е станало без тяхно знание. Аз мисля, че това преди всичко е изключително обидно за тези хористи, чиято практика надхвърля 40 години. Техните майки и бащи са пяли в родни звуци, утвърждавали са името като такова, като емблема на хоровото изкуство в Шумен. Регистрирането на частния хор родни звуци е в пълно противоречие и нарушава закона за патентните дейности. И лично аз читам и мисля, че скоро време ще се чуи да бъде отменена тяхната регистрация, тъй като нарушава закона. По време на заседанието заместник мета по култура и образование Найден Косев заяви, че създалите се спорове и конфликти оказват влияние на целия град. Хородни звуци е силно казано история на Шумен. То е вселената на Шумен, по-силно казано. Не само емблемата, но то е вселената на Шумен, така както и други артисти и колективи, които са културни организации. И по времето на предходните мандати, читалище Добри Войников е бил първенец в подкрепата от страна на бюджета на Общинска администрация и на Общинския съвет, поради редица обстоятелства, които са исторически и които се знаят. Така продължава и до днес. Условията за работа на хорородни звуци и през предните 4 години, и сега в момента, включително и с вчерашния договор, който се подписа между администрацията и Народно читалище Добри Войников, си остават на същата база и на същите позиции. Активна подкрепа към художествено-творческите състави на читалището. Но администрацията не може да бъде мащеха и майка. Тя трябва да е балансьор и да подкрепя всички културни прояви и всички инициативи, всички въжделения на творците, било то единични, колективни, групови. Заместник мета по култура и образование Найден Косев предложи да бъде организирана среща между читалищното настоятелство и хористите с Христо Атанасов, на която да бъде търсено решение за създалите се проблеми.